Ето да видим кошницата на Екоспар. Това е пепелника отдолу. Кошницата, тази част се маха. Две части е направена. Доста е тежка. Не мога да... Така. Доста е тежка, като гледам си е някаква отливка чугунена. Ето дупките отдолу. Отстрани от всякъде има берт, отдолу има въже. От всякъде въже, за да уплътни опорно въже, за да не излиза въздух от страни на кошницата. Дупките са само отдолу, отстрани няма никъде. Иначе конструкцията предполагам, че е същата. Като на българските. Тя е нова, още не е палена. Ляга плътно. Тази част се слага допълнително. И това е. Ето пепелника. Това е пепелника. Това е.